записи. Добре. Добър вечер. Значи аз съм Краси Матаров. Така като за начало, малко съм шашнат от толкова хора. Очаквах 10-15 приятели да дойдат. И общо взето, за това много не се натегнах с материала, който ще го дам. Разчитах на всичко, което е тука и ще импровизирам изцяло. За това нещо, обаче, така в началото леко да преодолея притеснението, ще искам и много въпроси от вас, за да се разсеива разговора и да се отговаря на това, което... Защото аз нещата си ги знам и може да премълча, но когато някой има нещо да попита, както в училището дига се ръка или не знам какво, защото аз работя като учител, ще искам въпроси. Така, общо взето импровизацията е пълна. На първо време се чуда как да започна. Значи малко сухо с лека теория и след това като идея имах предвид да разкажа. Аз 2 години се занимавам с нощна фотография и да ви покажа примерно в рамките на тия 2 години на заснети 40 снимки какво от всека следваща снимка ми е... съм искал да направя, което го е нямало в предишната, един вид нещо като историята ми за 2 години, как съм снимал нощните снимки. Нещо такова ще се получи. Тоест, така, секунда за реклама, защото аз правя и семинари, и уркшопове, исках това нещо да е съвсем различно от това нещо, което е в моите семинари и уркшопове. Така, малко неудобно, защото компютъра е там, крана е тука, вие сте тука, обаче ще се опитаме да синхронизираме действията. Чувам ли се тук? Добре. Така. Значи, за докато ми мине така малко притеснението, общо взето е така по папчици. Малко суха информация. Суха информация защо? Защото според мен тия неща в последно време могат да се намерят при добро желание. Всеки може да получи информация в интернет. Каква техника, какви настройки, какво. Аз мисля, че за вас може би ще е по-интересно да чуете аз какво съм чувствал при заснемането на определена снимка, какво съм искал, т.е. неща, които са си индивидуални за всеки един човек. Но общо взето трябва малко и за техниката да се каже. Тук съм намерил последния момент едни снимки от едни мои други лекции, които само ще ме подсещат как да тръгне разговора. Така, общо взето, така нещо такова. По принцип аз си снимам с Никон, с 2 думи мога да разкажа примерно историята как се свързах с Никон. При мене, да, само така, кратка автобиографична справка. Една година, докато си търсих работа, аз се запознах с програмата Photoshop. Една година си обработвах снимки на Photoshop-а. В един момент обработвах чужди снимки. Реших сам да си снимам снимките, които да обработвам. Тоест, интересното е, че повечето фотографи са снимали някога с някакъв фотоапарат. В един момент се появил Photoshop и са започнали да учат Photoshop. При мен стана всичко обратно. Аз научих Photoshop и после учих фотоапарата. И... първият фотоапарат, който си купих, беше с идеята да снима в RAW, защото ще правя постобработка и да имаше някакви ръчни настройки. Купих си едно малко такова безогледално фотоапаратче. Една година с него, след това съм минал през всичките нива, нали, на Nikon, от 3000 серия, 5000, 7000. В момента съм нещо от сорта на D800A. Нали? Това е фотоапарата, с който снимам от 2 години и съм адски доволен от този фотоапарат. Техниката има значение за нощната фотография. След малко за това нещо ще кажем. Общо взето, наистина това снимането на нощни снимки до голяма степен зависи от това с каква техника разполагате. Сега ще говорим само за нощна фотография. Така. Значи виждаме, това го махаме тук, общо взето това от старата лекция. Значи това са 2 напълно работни фотоапарата за заснемане на нощни снимки. Тоест,
на въпроса с какъв фотоапарат, фотоапарат произведен последните 3 години се справи отлично с задачата да направи хубава нощна снимка. Зависи вече и какъв обектив отпред му се сложи. Тоест, говорейки за Nikon, от D7000 нагоре, смисъл 7100, 7200 и фул фреймовете на Nikon, това са фотоапарати, с които може да направим такива кадри. По-важното в момента е обектива. Аз директно съм се насочил ето към този обектив, който ползвам. Това е обектив за фул фрейм тяло. 14-24 широкоъгълен обектив, светлосилен. Така, след малко ще говорим вече за параметри, за светлосила. Значи важното е, да, човек, който иска да пробва такива снимки, хубава техника с обектив. Груп пример, какво прави този обектив? Прави такива пейзажи, заснети с широкоъгълен светлосилен обектив. Значи това е обектив, така, добре, след малко ще кажем и натам. Значи, набързо прескачаме. Фотоапарат, обектив, задължително един статив, защото снимаме през нощта и общо взето кадрите, които правим са от порядъка от 15 секунди нагоре. Трябва да фотоапарата да е неподвижен. Тук няма какво да четеме никакви цифрички, нищо. Това нещо аз така просто, за да тръгне разговора. Дистанционен спусък и за тях ще кажем нещо повече след това за дистанционните спусъци. Общо взето, наистина нещо, което е така по-скрито и по-неказвано, е вече човека като изпати няколко пъти, отиде в планината и е взел неподходящия багаж, неподходящите неща, когато ги носи и се връща. И знанието е много важно за това да знаем с какво да напълним раницата, с какви неща. Това си е тема за една отделна лекция, отделен семинар. Именно тръгвайки в планината за 2-3 дена, носейки тая тежка апаратура, тия тежки стативи, обективи, филтри, какво друго може да вземеме със себе си. С две думи само ще кажа, аз си хода с една туристическа раница, в която си слагам вътре фототехниката. В момента даже това нещо не го използвам, нямам такава чантичка. Фотоапарата завивам в една буза, в един полар, всичко слагам вътре. Първия път, когато тръгнах в планината, я носих това чудо, което беше ужасно и ми стърчеше така над главата, като една антена, залитах насякъде, закачаше се. Тежеше много. Съответно съм си взел след това. Наистина, хора, които ходят в планината, би трябвало да знаят, че за предпочитане са по-леките неща, но съответно и по-леките неща са доста и по-скъпички. Общо взето, ако има някакви въпроси за дрехи, за всичко това нещо по-подробно, сега не му е мястото, но е важно наистина как да си събереме багажа. Батерийки само напомням, нали? Но мисля, че това е банално, което сега го казвам. По няколко батерии, всичките заредени, защото през нощта става студено, от студеното пада заряда на батерията, може да се изхарчи. Нощните снимки, между другото, ние ги снимаме по 30 секунди, съответно на много по-малко кадри батерията ще свърши. Тук не знам дали правя реклама или не, но все пък е много важно и на картите памет, защото работиме при температури, които не са обичайни, или много студено, или много влажно, или нещо друго. И трябва наистина да си имаме някакви професионални карти памет и разни аксесуарчета, за които по-нататък ще казвам кога, какво ми се е наложило да използвам и след това аз винаги си го нося със себе си. Така, искам да кажа, общо взето за някакви стандартни настройки при снимането на нощната фотография, които въобще не са някакъв критерий, смисъл параметър или стандарт. Тоест, всяка снимка на всяко различно место се снима с различни настройки. Това искам да кажа, че много хора мене по Фейсбука ме питат с какви настройки да снимам. Казвам, че всяко място, както ще видим и нататък с снимките, е абсолютно различно и всяко място си има своите настройки. Така че не може да се каже. Но аз, примерно, когато тръгна някъде да снимам, понеже превключвам през различни жанрове. Тоест,
през дъна мога да снимам макро, вечерта някакъв пейзаж. Понякога ми се налага и портрети да снимам и в един момент, когато тръгна за нощните снимки, фотоапарата е настроен за съвсем друго нещо за снимане. Така че желателно е човека, който снима няколко различни жанра, винаги преди ходенето към следващия да си го настрои в някакъв базов режим и след това да променя нещо напред, назад, нагоре, надолу, защото се случват доста грешки. Аз имам доста такива кадри, които наистина са развалени именно от това, че не съм обърнал внимание на някоя настройка. Общо взето, това е техниката, която аз ползвам. Значи, това е моя фотоапарат D800E, обектива 14-24. И така, тръгвайки, значи аз държа един фотоапарат, защото така ще ми е по-удобно да кажа. Първо, премествам фотоапарата на ръчен фокус. Значи, защо ръчен фокус? Защото снимам през нощта. Общо взето, така, една скоба или запетайка или каквото и да е. Аз, когато започнах да снимам, нямаше ги тия материали. Тоест, аз общо взето нещата, които съм ги научил, всичко е от база на мой опит. Нито съм чел, че така трябва, нито че така, нито че така, нито че така. Преди 2 години, общо взето, информацията отсъстваше доста и аз съм се научил по някакъв начин да снимам. За мен този начин работи. Дали това е правилният начин, не знам. Аз ще ви кажа в момента начина, по който аз работя. Но някъде може да прочетете статия, че примерно нещо е по нещо друг начин, нещо е по нещо друг. Аз тия статии не съм ги чел и общо взето не знам къде какво хората съветват. Казвам ви аз как тръгвам. Така, идеята за ръчния фокус тъмно. Значи, виждал съм хора, фокусират live view, свети с фенерче някъде, прави нещо друго, фокусира по някоя звезда или по нещо друго, не знам. Общо взето, това не е моя метод. Моя метод е, че когато аз превключа на ръчен фокус и направя следващата тънкост, че тук в обективите има една скала от колко милиметра до безкрайност как се фокусира фотоапарата. Значи, превключвайки го на ръчен фокус и въртейки тая скала до безкрайност, общо взето фотоапарата вече би трябвало да фокусира от някакво разстояние от вас минимално до безкрайност. Но трябва да имаме в предвид и да ви кажа честно, мен не ме е срам да кажа, че аз преди половин година го разбрах това нещо, което ми е коствало доста брак снимки, че аз доколкото знаех, защото има един луфт в това, в самия обектив, дава се до безкрайност и после малко се връща назад. Обаче никога не съм се замислял колко малко се връща назад. Оказва се, че аз съм го връщал по-малко отколкото трябва и затова някой път някои снимки са ми били много размазани. Това нещо, за да го разбере всеки един от вас, трябва през дъна да си направи тестови кадри, снима си един пейзаж, дава го на ръчен фокус на безкрайност и проверява точно в кое положение снимките ще бъдат най-резки. Запомня си го това положение и с него си снима нощните снимки. Значи не е само фатката да се върне малко назад, ами и точно колко трябва да се провери. Следващото го изключвам вече, дето отдавна съм го писал, че 1/3 от сцената, нали, се настройва, то няма значение вече на къде е фокусирано, защото всичко е ръчен фокус и на безкрайност. Значи това ми е първото нещо, което правя. След това режимите за замерване си давам матрично замерване, режим за матрично замерване. Общо взето това за затварянето на визора е само така написано. Нали? Но по принцип аз визора никога не затварям. Визора се затваря, когато примерно снимате с някакъв черен филтър през деня и влиза светлина. През нощта тук светлина не може да влезне. Няма как, освен ако вие нещо не светите или примерно от някаква кола, ако светят фаровете, но те, ако светят от колата фаровете, тя самата снимка ще се развали. Така че няма вариант тук да попадне светлина. Така и общо взето тръгвам винаги, ето това са ми настройките. Диафрагма 2.8, значи обектива го позволява. Диафрагма 2.8, скорост 30 секунди, ISO 3200. Тръгвам, правя един тестов кадър, гледам светъл е и почвам вече да намалям тия параметри, които са най-вредни. Започвам от ISO-то, защото
ИСО-то създава шум и най-много брак. И си нагласям сцената, дали е светло, дали е тъмно, това по-късно ще разкажа, нали? Кога е по-светло, кога е по-тъмно. Общо взето това са настройките и това е техниката, с която се тръгва за нощни снимки. Така, значи всеки един от вас, който има желание, може да намери подробна информация. Има вече страшно много статии. Така, с две думи само за обективите ще кажа, че наистина, както казах, фотоапарати произведени последните 2-3 години, защото за нощната снимка се снима там, да кажем, на 30 секунди и е важно сензора да бъде по-малко да шуми, т.е. по-светло чувствителен. За това нещо също трябва да сложим един светло-силен обектив. Светло-силни обективи, по принцип Никонския, това си е тоя 14-24x2.8, защото неговия плюс, освен че е светло-силен, е, че той е рязък още на 2.8. Е, това е големия плюс, че на най-отворена диафрагма може да се снима. Докато има обективи, които са светло-силни, но те са по-рязки, когато се затвори 2-3 стопа диафрагмата. И той вече става не толкова светло-силен. Общо взето, най-добрият вариант по фрейм камера с това. Но има и доста компромисни варианти с хубави обективи, които дори не са и никонски, на странични производители, но това вече така е друга тема. Така, значи общо взето, взимайки техниката, набързичко ще кажа как се планира един фототрип. После, например, на снимките ще кажа и по-подробно за това нещо. Общо взето, първоначално човек, ако няма никакви идеи, къде да иде, какво да прави, какво да снима, има доста сайтове в последно време, където на картата, примерно на света, на България, с много снимчици са показани различни забележителности. Когато отворите една карта и като видите на едно место скупчване на много снимки, значи там има нещо интересно и е много снимано. Отваряте го, увеличавате, виждате снимката, харесвате си някакво място и евентуално отивате до там. Такива карти са, примерно, на повечето сайтове в момента вече директно си има карта и при желание човека снима снимката и пише, тагва се директно на мястото. Има хора, които крият, не казват местата. Аз лично винаги си отбелязвам къде е направена снимката, знае си се. Така. Другото важно нещо е, сега сме в един такъв в такова време на технологиите, че има много полезни приложения. Това са едни избрани приложения, които мобилни. Малко по-подробно след малко ще поговоря за някои от тези приложения. Но наистина без някой аз вече не тръгвам никъде без да си проверя къде какво става. Така, за раницата казахме, общо взето, събираме си раниците, багажа, храната и така. И в един момент бегличко планиране на фототрип. После ще разкажат по целия този маршрут как така. Значи на първо време човек... Аз нямах идея за нощни снимки, просто обикалях нашите планини и знаех. Примерно, в началото гледам снимки, е така, снимам някакъв връх, земя. Не ми беха толкова интересни. Търсех обикновено езера с някакви върхове, за да има нещо от сорта ето на това нещо. Такива снимки. И отварям картата, хода винаги по места, където има върхове, езера. Това си е много фотогенично заради отражението, самия връх е някакси, аз не обичам да катера върховете, обичам отдолу да ги снимам. Така че, така. И другото нещо, което човек трябва, нали, да не знам, всеки физически е различно. Познавам хора, които са машини, не признават лифтове, директно може от София да се качи на мусала пеша тук да се изтича. Аз лично мъкна тежести и предпочитам по-кратки маршрутчета, така че
Това наистина е важно, защото един човек, ако се убие от ходене цял ден, накрая едва ли ще има сили за снимките. Така че, ето тук, с ходенето, няколко пъти минаването по този маршрут, след това се събираме фотографии, решаваме, нали, да минеме, да си направим снимките. Общо взето това е Пирин. И първа точка е Муратово езеро, което е на другата страница. Втора точка е тук Синаница. Третата точка е едно Жабешко езеро. Но наистина е много важно човек грамотно не само да знае настройките, ами да знае къде трябва да отиде, кога да отиде и какво да снима, за да стане една снимка. Това си е един вид, една наука, едва ли не, за да знаете кога, къде, какво, що, как. Ето го, това е от тая средната точка. Тоест, има такива места, където наистина може да снимате изгрев, може да снимате залез, може да снимате нощни снимки, през дена се премествате до другото място. Това нещо е, просто казвам колко е важно човек да си планира самото пътуване до някъде. Съответно, пристигайки някъде през деня, хубаво да се огледате, защото през нощта, ако решите да правите снимките, няма да знаете къде какво има. Хубаво е през деня да си набележите някакви места и когато се стъмни, да знаете, това ще ми е предния план, да си подредите композицията още по-светло. И другото нещо, което искам да кажа, че не трябва човек да знае. Това е като, примерно, при хазарта. Играе за първи път. Хазарт печели, после цел живот играе, не печели. Въпросът е, че човек не трябва да очаква, че ще отиде и веднага ще направи снимката на живота. Аз имам места, където хода по 4, по 5 години подред. Ето тук 2012, 2013, 2014, 2015 също съм ходил. Не съм си получил снимката и продължавам да си хода на това място. Така че една от важните черти на фотографа е търпението, постоянството и се някога ще се получи снимката. Така, и преди да почнем още с същинската част, така да се каже, още малко за, да, така бегличко. Но дори даже това го показахме. Директно. Така. Значи програмите да покажа наистина. Има една програма, която за мен не е толкова важна, но по чуждите сайтове за нея доста се споменава. Това е bluemarable.de, където показва светлинното замърсяване. Тоест, когато искаме да направим една нощна снимка, желателно е да отидем на място, където няма много светлина, която да не заслепява звездите. Има такива карти 2010, 2012, 2015, където, когато, примерно, си избереме една карта, тя ни показва в Европа зоните, къде може да се снима, къде не може. Общо, заето, както виждате, Италия е малко проблемна, но България като цяло не е толкова осветена. Така че мене точно това нещо... Много не ме влияе, но все пак може така да се види, че тия места, примерно ето около София, къде наистина е доста светло. И за да правите някакви нощни снимки, наистина трябва да търсите едни места от тая карта, които са по-тъмните. Вижда се като градове, като места, нали, това е един от факторите. Просто споделям за тази програма, но не я ползвам. Това искам да кажа за нея. Програмата, която доста ползвам, и не знам откъде да почна, защото тук има доста какво да се каже. Това е DE Photographer Ephemeris. Общо взето, първоначално тази програма си я ползвах, за да знам когато ида на едно място, в колко часа примерно ще е изгрева, в колко часа ще е залеза. Но започвайки човек да се занимава с нощна фотография, в един момент започва да е важно за него, освен слънцето кога изгрява и залязва, луната кога изгрява и залязва. Тук, значи, избрал съм, това е Тевно езеро. Точката, откъдето евентуално ще снимам. В момента ми показва с вчерашна дата. Така,
Общо взето имаме една ето такава оранжева черта. Виждали се от мишката, където показвам? Значи това е където ще залезе Слънцето. Тази синята черта, където ще залезе Луната. Тази жълтата черта, където ще изгрее Слънцето. И тая по-светло-синята, откъдето ще изгрее Луната. За мен е, кое е важно? Важно е сега, откъде да кажа. Луната е при нощните снимки и най-добрия приятел, и най-големия враг. Най-големия враг, защото когато имаме пълнолуние, Луната заслепява и скрива звездите и Млечния път не се вижда. Тоест, общо взето човек, така се шегувам, не знам за някой да не е обидно, но по принцип, когато човек има доста лоша техника и ме пита как да правя нощни снимки, съвета, отиваш на пълнолуние и правиш нощна снимка, нали? Защото Луната ти помага да осветява всичко и горе-долу се получава нещо, но с риска да нямаш звезди, да нямаш Млечен път и така, ще има нещо осветено. Има си и своя чар и той е вид фотография. Но лично аз предпочитам, когато имам звезди, когато се вижда Млечния път, нали, за нощната снимка. И сега, фактора за мен, който е най-важен, е значи, отсъствието на тая луна. Тоест да няма луна, за да виждам звездите. С тая програмка в момента се вижда, че ето отдолу има един слайдер, който показва в колко часа къде е положението. Ето в момента, примерно, почваме от нулата, да кажем. Некъде около 6 часа изгрява първо луната. След това изгрява Слънцето. Виждаме, тия двата лъча се движат и за мен е вече безценна информация, че Луната и Слънцето светят през деня, през нощта няма Луна и Слънце. Тук момента въобще не ме интересува дали е пълнолуние, защото през нощта няма Луна. Какво значение има дали е пълнолуние или е новолуние, щом Луната през нощта я няма. Тя се движи заедно с Слънцето, залязва Луната, залязва Слънцето, цяла нощ няма Луна. Снимайте си колкото си искате днеска нощни снимки, т.е. няма да има никаква Луна. Това е програмката, която ми показва и отивам някъде и аз знам, че примерно цяла нощ ще бъде тъмно. Ето, движи се и се показва, че примерно първо се скрива Луната, след това залязва Слънцето и цяла нощ нататък нямаме нито Слънце, нито Луна. Значи това е големия плюс на програмата, че тук има и много донастройки в тая програмка. Може да настроите височината, на която сте вие, на която снимате. Показва, примерно, освен че в колко часа, само да върна малко назад, евентуално от цифрите ли беше или не, примерно колко е голяма Луната, показва и колко е високо Слънцето, примерно там на колко градуса е високо, за да знаем сега зимата, Слънцето е по-ниско, по-полегато и има по-хубави сянки. През лятото Слънцето е по-високо, по същия начин показва и Луната също колко е високо в положението и над Земята, над хоризонта. Така, една безценна програмка и това е нещо, програма, която вкъщи на компютъра безплатно може да си я ползвате. Да си направите проучванията, защото тя е платена, аз съм си платил, ползвам мобилното приложение, обаче адски неудобно, защото на едно малко телефонче в планината обикновено интернета е оскъден на повечето места, а тя работи само с интернет. И да проучвате къде какво е малко трудно. Затова най-добре вкъщи си проучвате, правите си един план за няколко дена напред, на кои места къде какво ще правите. И по този начин така работите с това приложение. Другото, което приложение, съвсем случайно ония ден го открих. И даже не знам защо така се случи, че преди това не съм работил с него, но просто не ми се е налагало. Това е, как се казваше, Stellarium. Общо взето той реално показва, директно компютъра по интернет се свързва, намира вашата точка и показва вие където се намирате, какво е положението. Страшно настройки, но много лесно могат да се научат. Само ще ви покажа примерно с времето. Ето веднага в реално време. Показва примерно, ето в 14 часа Слънцето спрямо север, изток, запад, къде се намира и времето върви, в колко часа, къде. Интересното на това приложение, че ни показва Млечния път, примерно, и вие вече може да си прогнозирате. Отивам на едно място, знам
от изток или от запад ще бъде Млечния път, колко голям, в коя част ще се вижда. Ето с това цялото приложение, ето то ни го върти, като тук даже се вижда, че днеска, тук вижда ли се ето към Млечния път? Да. Да. Ето горе-долу има си го и то е, като погледнете на запад, в 9 часа сега още е рано, ще го видите в най-прекрасното си, така, най-прекрасния си вид. С времето обаче той малко ще се извърти, ще му се види опашкат и общо взето наистина приложение, с което може да си поиграете и доста така да ви помогне. Това е за нощните снимки като приложение. И сега, общо взето, имам идеята на базата на тия 2 години, примерно, откакто започнах да снимам, ще ви разкажа как при мене станаха нещата. Отиваме на Рилските езера. Аз обикновено ходя юни месец винаги на Рилските езера. Началото на юни хващам мизухарите, края на юни хващам шареното, когато има все още сняг. Стопи ли се този сняг, вече не ми е интересно снимането. Това говоря за пейзажите. Една година си отивам там с един приятел. Снимаме вечерта, скука и аз казвам, абе, така и така, доколкото знам, примерно, моя фотоапарат може да снима нощни снимки. Обаче не знам как стават тия работи. Общо взето човека вика, малко прочел някоя статия, дигаш ISO-то, отваряш диафрагмата на повече секунди и ръчен фокус. Ето, това е единственото нещо, което аз съм научил. Обаче, кое, колко, какво и що, не знам. Слагам го и ето, това ми е първата снимка. Въобще, само ето това ми беше казано. Нито знам колко ISO, нито колко настройки, нито какво, нито що. Гледам на дисплея, приказка. Да ви кажа наистина, че дисплея през нощта, когато сте вече много натъмно, той има малко по-други цветове. Наистина, снимките на дисплея може адски да ви харесват. После като ги видите на компютъра, да не е точно това нещо. Но с малко обработка ще стане. Аз тогава на хижара му викаме, гледай, човека в паника, следващата година отивам и му носа разпечатки, 4 такива снимки да ги закачи на хижата. Човека си ги открал вкъщи. Нали, никаква реклама не ми е направил, на хижата ги няма моите снимки, вика толкова е хубав, вкъщи си ги откарах. И общо взето, така, историята, но ви казвам, без да знам какво и що е. Кадъра се случи, макар че искам да кажа, че аз след това никога не съм правил подобно нещо. Да снимам срещу луната, срещу голяма луна. Не знам как е станало това нещо. Общо взето, така, какво? Да, точно казвам, късмета, че в началото вие се запленявате, обаче после вече става съвсем друга история. Значи тая луна така осветява. Еми, и аз така мисля, че вече ти заучваш положението, кога, къде, какво, що, но все пак да отидеш някъде и да... Да оцелиш. Значи някои снимки могат да се прогнозират, обаче както ще говоря от тук нататък, вече не всичко става така. Значи на мене плюсът е тук сега, като това от, точно от пред хижата, дори не съм ходил никъде, отзад от прозореца на столовата свети е това червеното тук, където е това. Нещо, което технически е пълен брак и никой не обръща внимание, и това е благодарение на композицията, че има нещо така луна, облаци, еди какво си, звездите, аз не знаех и съм снимал на около 50 и няколко секунди. Точно сега ще го кажа и за звездите. Значи, звездите по принцип, те се движат, вие слагате фотоапарата и те всичките планети, звезди, всичко се движи. Колкото по-дълго време снимате, толкова повече тия звезди вече не са точки, стават чертички. Значи, като се загледате, няма нито една звезда точка. Ако обаче, това искам да кажа, че аз съм спечелил, че никой не гледа звездите в тая снимка. Иначе веднага, ако я пусна некъде и някой злобен такъв на някой форум, веднага, звездите не са ти, звездите не са ти, звездите не са ти, това ще бъде коментара. Като дойде време за звездите, от тук нататъка
Има едно правило. Правилото се казва дали на 500, дали на 600 се казва това правило. Общо взето, само да, тук мисля, че бях секунда. За това правило, където при програми така, скоростта. Дадено е нещо като един пример нагледно да се види, че примерно когато се снима при 90 секунди са размити, при 30 секунди са едни точици. Това е правилото на 500, т.е. грубо 500 делите на фокусното разстояние на, там, на вашия обектив и се получава скоростта, с която да снимате, като си има предвид, че при full frame си е стандарта, обаче вече при кропките се умножава там по едно и еди колко си. Примерно на моя обектив с моя фотоапарат, на 14 мм като снимам, на 36 секунди звездите остават точки. Над 36 секунди те вече почват да стават чертички. Правилото, винаги го забравям, но най-накрая го научих, че 500 примерно, като разделиме на 14, се получава 36. Тоест, вижда се една зависимост, че колкото е по-широко гледан обектива, толкова по-дълго време може да снимаме. Колкото е по-дълго фокусен обектива, толкова това време на, доста намаля. Общо взето това е показано и тук някакси, че примерно на 12 мм, 27 секунди, там 16, 20, еди какво си, еди какво си. Може да си представите, нали, че снимката, нощната снимка се прави с широкоъгълен обектив. Горе-долу стандартно аз работя на 30 секунди, макар че да може и да съм и на 36. Въпросът е, че на 36, другия проблем, че таймъра е до 30. След малко ще поговорим и за това нещо. И общо взето започваме. Да, първа снимка. Наистина, дадения кадър го имам и суров в RAW. Накрая няма така да има време и възможности за обработка, защото първо тук няма да се види. На тая резолюция и това качество. Обработките на много по-хубаво качество ще си проличи, но точно ето това кадър ви го имам за пример, да видите какъв е бил в началото и минимално 4 действия реално са направени, 4 плъзгача и е станало до това нещо. След това съм си поиграл с още няколко кадъра, като едно от нещата, които трябва да се знае, че в планината времето наистина се мени доста бързо. Може да направите една снимка след 15 минути съвсем друга, след 15 съвсем друга. И когато, примерно, отидете да снимате нощни снимки, не ми се е случило, примерно, в началото чисто небе. Посред полунощ 3-4 облака. Към 2-3 часа през нощта страшно много облаци, постоянно се получават различни снимки. Идеята е, че когато видите нещо, не трябва да казвате: а, няма да снимам, времето не ми харесва. Времето постоянно се промени. Аз с мене съм водил много фотографии и винаги им казвам: видиме нещо, и те: няма да стане. Просто им казвам: изчакайте да видите, в 11 часа ще бъде съвсем друго. Отиваме мъгла, облаци, в 11 часа всичко се изчиства, показват се нещата. Въпросът е, че наистина една такава снимка, една такава сесия на нощно небе, когато се ходи през нощта, реално един фотограф може цяла нощ да си обикаля и да снима, което наистина доста изморява. Една нощ въобще да не спите и постоянно времето се мени, облаците. Другото интересно от тая снимка, т.е. не другото, а единственото нещо, което ми е харесало, че ето в дадения момент движението на облаците се едно са заснети, нали, през деня с ND филтър, само че това е през нощта. Нещо, което, заради което съм обърнал внимание на тази снимка. Значи, правейки тия две снимки, оттам нататък казвам: а, това нещо интересно, трябва да почва да се развива. Това беше 2013 година, юни месец, началото. Оттам нататък другата мисъл, нали, човек прави една хубава снимка на едно определено място и няма идея къде ще направи втората такава хубава снимка, освен на място подобно на първото място, където е направил. Логично започва да се търсят някакви планини, някакви езера, някакво същото време. Аз тогава още си нямах идеи за Млечния път, още тук го няма.
Не съм знал и дали се снима или как се снима и какво е, що е. И оттам нататък фащам фотоапарата, отивам, това е на предел. И цяла нощ го на Млечен път. И си умирам от радост, че съм хванал Млечния път в кадъра. Това е нещо, което искам да кажа, че всеки един ще мине през радостта от заснемането на Млечния път. Човека, като си заснеме първия Млечния път, супер радостен. Обаче, в един момент се оказа, че това не е достатъчно. Да хванете едни звезди, един Млечен път. Трябва да вече да се почне да се мисли този Млечен път да се върже към нещо друго. Нали? Виждате, може да се заснеме какво е, що е. И оттам нататък тръгваме. Аз тук даже си бех и написал малко нещо. Така, 19 точки. Да. Търсене на Млечен път, радост. Втора точка, трета. Значи Млечен път сме го намерили. Оттам нататък още не знам къде, какво става. Въпросът е, че снимките отивам тъмно. Някъде съм чул, че с фенерче може да се осветява. Предния план. И тръгвам аз цяла нощ с по едни поляни, света с фенерче насам натам. Имам Млечен път, обаче този Млечен път, основата му е там зад мене. Това е опашката, нали? Тогава не съм гледал, нали, кое е по-важно, нали, да е в красивата си част или не. Но светеното с фенерчето на мене в дадения случай не ми допадна. Общо взето аз тая идея я отхвърлих. Първо, значи, виждам тук много светла част, отзад много тъмна. Това веднага ми реже, в смисъл отпред е осветено, обаче отзад е тъмно. Вече не ми харесва. Тук даже дори малко, ето тук малко е добра светлината, тук не. И тая игра с тия фенерчета, може би половин година сме си играли с фенерчетата, сме си осветявали 3-4 фотографа на единия, на другия. Отивам, снимам червено, с едно кола минала от с фенерите, доста сложно, но като цяло, значи, ако човек иска да свети с фенерче, челник или нещо, трябва да си има предвид, че не е примерно да светнеш и да го махнеш, ами това е един вид нещо като рисуване с четка, размазва се. И плавно напред-назад, напред-назад. И ние сме си играли примерно така, седнаме три фотографа, четири, и аз почвам да свет. Едно, две, три, махай, спирай, насам-натам, нали, за да е малко по-плавно. Но наистина трябва да си има в предвид, че това фенерче трябва да е с много мека светлина. Тоест, един вид дори да се сложи нещо, накрая даже аз съм си слагал ръката и през пръстите съвсем слабичка светлина, защото наистина това ми изглежда доста грубо. Но с това фенерче, ето, примерно, осветяване на предния план. Нещо. Осветяване. За момента наистина аз съм бил адски доволен от това нещо, но сега въобще го отхвърлям от всякъде, защото то си личи. Тук адски изкуствено, това е осветено назад по-тъмно. Но човек трябва да мине и през тия фенерчета, да си поиграе, да види къде, какво, що става. Оттам нататък, нали, вече готов. Снимал съм Млечен път, тръгвам. Това ми беше първото приключение. Тръгвам си само с палатката. Общо взето с идеята да правя нощни снимки. Най-големия плюс беше, че в палатката имах интернет и с телефона си цяла нощ се поддържах така всичко, и Фейсбук, и не знам си какво. Местото това е близо до хижа Вихрен, Муратово езеро, Муратов връх. Така. Значи, снимката аз тук още въобще не прогнозирах. Кога ще изгрее луната, каква ще е луната. Просто човекът тръгва някъде с идеята да прави нощни снимки, но не е направил никакви тия изчисления, нали, кога, къде, какво ще стане. В един момент, докато се учи, докато види как да светне, какво да светне, излиза една луна. И то толкова голяма мощна луна, че ето това нещо е от луната, която свети, и реално след около, да кажем, половин час, звездите изчезнаха, луната почна да си свети. Нали, затова е хубаво човек да прогнозира, защото ще отида някъде и може и да не направи снимки. Поне минимални някакви такива проучвания, кога луната ще изгрее, кога няма да изгрее, нали? Какво ще стане, би трябвало човек да направи. Но идеята така беше, че... Да, търсим фотогенични места. И
палатката може да се използва, когато вие спите, като някакъв елемент. Елемент в смисъл, че нещо като композицията, първо, че запълва празното пространство, създава някакъв уют, нещо от сорта. Въпросът е как да се кадрира тая палатка. След това аз, когато съм ходил на определени места, виждам сцената, примерно, тук ще спиме тая вечер, къде си сложа палатката. Слагам палатката там, където ще стане хубава снимка, а не където, примерно, трябва да бъде, защото е по-сухо или по-заветно место. Общо взето, да, в началото ми беше доста интересно, нали, първият елемент, горе-долу нощна снимка, втория елемент, вече Млечен път звезди, после вече човек, това искам да кажа, че търси някакво място, което ще е интересно, после допълва вече с нещо палатка, с нещо друго и по този начин започва да се реди тая композиция и да стават снимките наистина по-интересни. Като това си един така дълъг път. Значи, идеята за палатката съм се въртял отпред-отзад. Слага си челника, примерно, в палатката, обаче той много свети. Слагаме някаква дреха, за да убие малко тая светлина и се отдалечаваме. И аз тук, по принцип, имах един час, една такава случка, вече съм я забравил, но сега ще си я припомна. Значи, слагам си челника в това, в палатката. Още не беше изгряла луната, беше тъмно. Фотоапарата е някъде в тъмницата. Как да го намеря? Имах от тия телефони, два телефона хода. Единия беше от тия Nokia, дето по една седмица им държат батерийките с фенерчето. А другия, той е, който е смартфона. Иначе с фенерчето, с Nokia-та света, за да намеря фотоапарата, да ида до там да снимам. Един път снимам, силна е лампата, слагам една дреха, втори път, трети път. В един момент върва и натиснах по-силно това и телефона се изключи. Не знам пин-кода, не мога да го включа, не мога да си светна. Оттам взимам смартфона, веднага в интернет помня, че преди половин година сестра ми беше написала в едно съобщение по Фейсбук пин-кода и търса, нали, намирам пин-кода. Докато и един час съм си играл, за да включа в телефона, за да включа фенерчето, за да продължа снимките, то луната е изгря, но наистина си беше. Това са си едни приключения, които си остават за цял живот. Такива. Тези снимки. Така, общо взето, с палатките, наистина, когато така малко по-скучничко, слагането на една или две палатки, като сме, това търсех в началото. Някакъв връх, отражение, Млечен път, палатките, нали? На първо време доста ме задоволяваха тези неща. След това, общо взето, изключвайки момента от палатките, нали, знаеме, че местата в по-високо в планината са по-малко осветени, т.е. там звездите наистина се виждат с просто око. Така, другия въпрос, как ми казват, питат ме хората, как намираш Млечния път, нали? Ами, първо, че той се вижда с просто око. Второ, че ако не се вижда с просто око, аз правех винаги в началото фотоапарата, го дигам нагоре и правя една тестова снимка. Гледам го после кадъра и гледам, от тук минава Млечния път и си го настройвам, донагласям си го и това е един от начините, нали? Ако не може човек да го види, просто прави една снимка на цялото небе и като я погледне, то на снимката ще се вижда. Защото сокото може да не го разберем точно къде, но с времето наистина в планината и звездите, и Млечния път, всичко се вижда. Наистина ние си имаме страхотни места. Пирин, говоря най-вече, малко по-дивата планина. Рила малко по-мека, но и там има доста интересни места. Но лятно време в Пирин е рай за нощни снимки. Въпросът е да се намери някакво такова място. Като другото нещо, което искам да кажа, че да, в началото аз гонех звезди Млечен път. С течение на времето, обаче, ако видя, че е ясно небето, има Млечен път, няма да излезе да снимам, ще ви покажа след малко защо. Нали, то човека е евентуално му омръзнало, но отражението си се получава, всичко се получава натурално, тук кадъра е малко по обработен. И като идва въпрос за обработката, аз се сблъсках с един голям проблем. Значи, зароди ми се главата. В главата една идея. Общо взето, не казвам, че съм първи
България или еди какво си, защото и аз съм виждал и други снимки, но реших да направя изложба нощни снимки. Нощ над България се казваше изложбата, беше показана тук в София. И реших, значи, да събера от България, от емблематични места, планини, около 30-40 кадъра, за да направя изложбата. Правя обработката и преди там година и половина на едно събитие давам на една фирма да ми разпечати кадъра и гледам, е тая снимка, зелено небе. И съм в шок, край изложбата и до тук. Какво е това зелено небе? Карах се с човека, човека ми казва, ти слушал ли си за калибрация? Викам, не. Нали? След половин година се убедих, че калибрацията е нещо важно и си купих калибратора. Но това е важно, когато човек реши да печати. И тук даже съм дал пример, обаче не знам дали много се вижда. Ето това нещо излезна с зеленото небе. След това вече с калибрирания монитор си направих следващата снимка. И моят съвет е за хора, които решат в един момент да печатат, да си калибрират. Това нещо се вижда при нощните снимки. Значи при дневни снимки въобще не можеш да... Нема, при пейзажите са не е толкова важно, но когато получиш зелено небе, вече е ужасно. Аз бех в депресия няколко месеца, не знаех какво да стане. Но общо взето, да, калибрирах си, оттам нататък си преработих снимките и си започнах с една идея, с идея, че след една година аз ще направя изложба. И общо взето имаше една такава тръпка, че примерно аз хода някъде и примерно снимките не си ги крия. И покажа, примерно, хода някъде, не снимам нещо, покажа, след гледам след два месеца, дум-дум-дум-дум, насекъде това нещо. Нали, наснимано или еди кой си. Не казвам, че съм първи, защото, както ви казвах за фототриповете, аз също съм гледал различните места. И нещото, което по-нататък ще кажа, да, за това кой как ги вижда и как ги снима, е така. Но общо взето тая снимка съм показвал за калибрирането. И ето тук снимката, с която аз по принцип... И се радвам най-много. Тук си има цяла история и толкова дълга, че наистина не знам как да го кажа, защото за мен това си една болна тема. Значи аз една година ходих, обикалях и търсих идеалната композиция. Както ви показвам, Млечен път, отражения, палатки, насъбирах ги пъзлите в главата, отивам планината, снимам, връщам се, казвам. Тук нещо липсва, тук нещо трябва, тук нещо друго. Пак отивам планината, снимам, връщам се. Тук нещо трябва, тук нещо така. Докато не си го измислих този кадър. Значи, идвайки на това място, въобще безидейно. Казвам, ето, тук си слагам палатката, бех с приятели, които не са фотографи. Това е големия плюс. Да си с някой, но не фотограф. Нали, защото после еднакви кадри, не знам си какво. Какво е, що е и така. Не знам. И въпросът е, че слагам си палатката. Хората отиват спът в заслона. Това беше вече септември месец. Доста студено. И аз палатката съм си я позиционирал, съм се въртял цяла нощ. Като на мен идеята ми беше за снимка зад мене са купените. Това е страшното езеро. Едни островърхи, такива планина, върхове, доста страшни и интересни. Тех съм ги снимал цяла нощ. Преди да си легна, наприх този кадър. Това въобще не ми беше идеята за тая снимка. Беше ми идеята за нещо друго, но така, въртел съм. Накрая, като си прегледах на компютъра снимките, всичките другите ми беха някакси скучни, но точно този кадър с отражението, с палатката, с червенчикото, вече с обработката, с всичкото ме гръбна. Обработих си го, поставих си го. И болна тема ми е, защото после се изкопира страшно много този кадър и всеки казва, че той е автора на снимката. И за мен това беше доста така обидно. Аз съм автора, моя кадър. И не ми се говори, защото тук бех приготвил още едни неща, обаче ги стрих, за да не казвам точно кой, защото си навлекох страшно много врагове. Казах един път във Фейсбук за правото за кадъра и всички скочиха срещу мене. Че нямам право, нали, аз да говоря за това нещо. Така, значи това е с снимката, която за мен е вече оттам нататъка. Аз я пусках и по конкурси, в началото печелеше, после откраднатите кадри се пускаха по други конкурси, те печелиха. Нали, аз и знам, че примерно откраднатите снимки са направени на мой уоркшоп,
с оговорката, че аз, когато съм направил тази снимка, аз съм си спал в палатката. Всичко си е така. Отивам, карам хората там, слагам им палатката, казвам, моята снимка е направена, ето тук беше палатката. Никой не спи в палатката. Снимката не е преживяно. Това е нещо, което аз съм го усетил цялата нощ. Отишва човека за 5 минути штрак, всичко му е наредено, готово и така. Спирам, махам го, че така. Оттам нататъка отивам на... Вече се търси друго. Значи имаш едно заблуждение, че морето, общо взето, е адски неприятно място за снимане нощни снимки. Защо? Защото, примерно, осветено, мараня, въздуха, не се вижда, еди какво си. Значи ето аз оттам нататъка имах късмета, фаранах топо да го заснема преди... Сега в момента са сложили едни ужасни прожектори, които цяла нощ го осветяват като една забележителност на града. Нощни снимки там вече не стават. Тоест, ако някой направи нощна снимка, значи нещо е измонтирано, нещо не знам си какво, защото или е срезал кабелите. Ние ги гледахме доста тия кабели, как може да се срежат, могат ли или не могат, но общо взето в момента един ужас там. С тия прожектори, които осветяват, но преди 2 години не беше осветен фара. Мисля, че след малко, да, тук исках да кажа пак за същия фар. Това е пък другата гледна точка, едната от там, другата от там. От тая скала отзад, от тая скала отпред, фара си светеше, всичко си беше добре. Има лека осветеност, това е от града, но общо взето Млечния път, мисля, че както ви показвам на следващата снимка, ето това са RAW файловете. Значи, ако се загледате, то си се вижда, нали, както си е. Има го Млечен път. Въпросът е, че наистина тук много важно нещо при нощните снимки е постобработката. Тоест, вече как се обработва така, че да се извади Млечния път, звездите, се направи примерно по-синичко небето, тия облаци по-такива. И наистина, играта с обработването на снимките е така. Нещо, което се учи, учи се, нали? За дълго време, но човек като се научи, вече се справя с тия неща. И тук другата идея ми беше, че виждате, нали, с широкоъгълен обектив не е казано, че трябва да се направи една снимка. Това е панорамата, значи, за да се хване този Млечен път. Примерно 16 кадъра се правят. Много хора питат, ми за 15 кадъра, всеки по 30 секунди, всеки докато преместите. Примерно едната звезда, като съм започнал да снимаме там, след известно време е някъде на друго място. А и снимката се сгубява, мене чисто астрономически не ме интересува, че примерно може да се получи при някоя сглобка да има една и съща звезда 2 пъти заснета. Въпросът е, че кадъра се получава и тая панорама на Млечния път става по този начин. Така, на 11-та точка ще говорим повече за панорамите, но общо взето така. Това ми беше идеята, че освен да такова, трябва да си носите със себе си в раницата, фенерчета, дори някой път може нещо да... През нощта наистина става по-студен, отколкото през дена. Трябва да сте подготвени. Ръкавици, шапки, топли дрехи, където каквото става. Значи много е така важно, че примерно по време на снимките, когато дигнете обектива нагоре, през нощта, на мен ми се е случило 2-3 пъти през нощта, пада роса или слона или нещо друго. Това нещо вие не го усещате. Не го усещате и продължавате да снимате. Обаче в един момент, когато снимате и обектива е насочен към Млечния път, пада някакви капчици, обектива се замъглява и в един момент вие гледате на дисплея, това не го виждате. Прибирате се вкъщи и виждате всички снимки са скапани, разсипани, т.е. защото не сте си избърсали. Затова профилактично, наистина човек трябва да проверява след известно време, да поглежда винаги обектива и да гледа дали е запотен от падналата роса и да си има една кърпичка и да го забърсва. Това е наистина, може да ви изиграе адски неприятна шега. Да идете някъде, се върнете и да откриете, че снимките не са ви станали. Едната причина ще бъде именно, че това нещо пада от небето и то е лошо. Така. Оттам нататъка малко за... Свършва сезона на морето, започва сезона на зимата, планините. Тук наистина ми се получи точно от този момент. Аз мисля, че така доста
удачни снимки хванах, дали беше заради времето, дали заради всичко. Това беше нова година на Мусала. Общо взето, кадъра доста интересен изглежда. Защо? Защото долу е Боровец, от Боровец осветяват пистите и ето той е фенер, дето осветява пистите и нагоре, изглежда като едно северно сияние. Нали? На компютър, като се види, тук не знам дали зеленикаво изглежда на снимката, човек ще си каже, все едно е снимано на Северния полюс, а това е точно светлината от там. Ето, в дадения случай съм си светил с фенерчето, но доста така слабичко. Виждате, че като в предишните снимки, не, съвсем слабо, няколко пъти само светкам, за да е така лекичко, това да не е в сянка. Дори тук по снега не. Значи плюса на снимането зимно време, имаме, когато има сняг, това е един голям отражател. Тоест, снимките тук вече могат да се случат и с по-лоша техника, защото няма да е толкова тъмно. И може да направим хубави снимки. Първо, че светло е земята, не е черна, няма някакви сенки изгорели. А пък има няколко звездички, светлината от звездите, отразена в снега, всичко ще светне, ще грейне. Така че през зимата малко настройките вече са по-различни, отколкото при снимането, когато няма сняг, защото е много по-светло. Така. И общо взето, да, имайте в предвид, че зимно време си е студено, батериите много бързо се разреждат, трябва да сте подготвени. Аз, като си купа фотоапарат, винаги си купувам втора батерия. Първото нещо, което купувам фотоапарат, втора батерия. Трябва човек, най-гадното нещо е да сте някъде и да ви свърши тока. Нали? И общо взето, да, другото нещо трябва да си има в предвид, че през зимата, през деня слънцето пече, снега се разтапя, става по-мекичък, обаче щом се стъмни, всичко се сковава, всичко става лед. Така че трябва да знаете и къде отивате, защото може да не се върнете, да стане една ледена парзалка и общо взето, аз тук съм един от случаи, дето ми е бил най-страшният в живота, е изкачването на тая Мусала, когато всичко се заледи, оставиха ме сам. Хората тръгнаха да тичат, да гонат залеза и аз им казах, че ме е страх и на едни въжета си увиснах там. Парзалка, ужас, цяла нощ не съм спал, аз мислих, че няма да се прибера. Виках хеликоптер ли да викаме, какво ли, що ли, общо взето, кошмари. Но това е, нали, с времето, когато е през деня се ходи, обаче като се скове, като се заледени, става нещо страшно, трябва да го има човек предвид. Тоест шега с планината не бива, особено пък зимно време, абсурд. Човек трябва в най-лошия случай, нали, освен да е много подготвен, да има и човек водач, който да е ходил там преди него, да знае къде и какво още. Макар че този маршрут до Мусала, там е оттъпка на пътечката и е най-лекия маршрут и се отива на едно от най-хубавите места за снимки, като например е това нещо, общо взето. С две думи, човек, който иска да направи тия снимки, трябва просто да иска и ще го направи. Е, тук в станцията има един човек, тук има друг човек, телефона го има, обажда се, тук има и заслон, има 6-8 легла, обажда се, казва, искаме да преспиме, може ли, може. Винаги оставате си цела нощ, защото другото място е долу заслон Леденото езеро. Ето тук, обаче от тук до тук, нощно време е някакъв ад да се качите и да слезнете, просто котки, въжета. Затова горе, по принцип, въпросът е да се избере кое време да се отиде. Значи ето това, времето наистина беше доста така, как да кажем, не едно сухо голо небе. Има си и снега. Това тук, от, както казах, от Боровец, дето светът нагоре. Ето тук е София, това е Витоша, ето тук е тая планиничка, ето тук е София. Общо взето, гледката наистина спираща дъха. Обръщате се назад, пък Пирин планина, Банско се вижда. Наистина аз тук бех поудел с тия снимки насам, натам, панорами, глупости. Какво ми беше мисълта, че трябва да се избират тия места, но това казвам, че Мусала е лесно. Лесно нещо. Като падне някакъв сняг, стига да не е вече някакъв много голям снега, така.
Другото нещо, което искам да кажа, е за положението на Млечния път. По принцип не съм някакъв физик или такова много запознат астроном, кога, къде, какво, що. Но общо взето, така, извадките, мене не ме интересува. Аз дори да го нямам Млечния път, ще си намеря нещо друго, дори да е това, това не хода, не тичам, не го на Млечния път. Но общо взето, ние сме в северното полукълбо и примерно от май до октомври най- се вижда Млечния път. Тая снимка е направена на 1 януари на нова година. Ето с него Млечния път си се вижда. Не знам какво си искали да кажа, че тогава нема. Нема никакви монтажи. Това си е Млечния път. Нали, като има и едно друго нещо, че важното е, примерно, през определено време на годината Млечния път се вижда като стълб, така нагоре, и той минава през средата. И за да направите панорама, примерно с Млечен път, вие трябва да е на повече от 180 градуса да започнете снимките, така, за да го хванете. Но има време през годината, когато Млечният път е като една дъгичка, мъничка и той може да се хване и от един кадър, буквално. Това нещо може да се поровите по форумите, да разберете кога Млечният път, къде, какъв е. Нещо въпроси няма, да си говоря. Идеята е за Млечен път има целогодишно, но кога е най-красив? Най-красив е наистина през лятото, защото тогава основата, тая мощния стълб, основата се вижда най-добре. Докато през зимата тая основа е някъде по-долу и се вижда само извивката, но там ядрото, центъра на галактиката, той не е така. Тая снимка, по принцип, тук беха, да кажем, една панорама не е толкова много и сега варианта, нали, с панорамите, дали са така тухлички се редат, хоризонтални, вертикални. В дадения случай панорамата е направена така от, само от такива кадри и 5 кадра, примерно, започнати и събрано панорама. Значи това, да, това беше пък от Мусала, едната снимка напред, едната назад, там накъдето и да се обърнете, наистина става. Значи, казвам, има некъв чар в снега, в зимата. Аз не знам, опитвал съм си да си го обясна. Повечето хора, по принцип, си седят вкъщи. Някои излизат през лятото някъде на палатка и така. Зимно време хората се свеждат до минимум, които ходят някъде. И затова, когато се пусне някаква снимка, зимна снимка, независимо дали е нощна, тя се харесва много от хората. В един момент това вече си става някаква такава политика, човек как да работи, да печели аудитория. Зависи каква аудитория трябва да печелиш, но зимните кадри са гаранция за спечелването на огромна аудитория. Аз лично не съм впечатлен от тая снимка, обаче това ми е една от много харесваните. Не знам, защото с него сняг, защото е отгоре, защото... И аз не мога да разбера защо толкова е харесвана, но явно има хора, които харесват това, което те не могат да направят, т.е. да се качи някъде, особено през зимата. И давам ви съвети, наистина, ако искате така, опитайте зимата малко по планините да походите, да поснимате, да видите поне наистина не само самото снимане, ами самото преживяване горе е съвсем различно, защото снега някакси затапва. Чува се нещо, но си в, не знам, в някаква камера, студено, тихо, странно. Преживяването всеки по различен начин го усеща, но наистина не самото снимане, но и ходенето също в планините зарежда страшно много. Това също е една панорама вече пак от същата вечер на Мусала. Виждате, че различни снимки, различно време, различно движение. Аз може би направих съвсем малко, сега ме яд, че можех още страшно много тогава снимки да направя. Общо взето това са ми 4 кадъра направени. Но чара на зимата, просто ви показвам. Имам чувство, че през зимата, нали, от самия студ и самите цветове са по-различни. И небето е по-различно. И всичко е много по-различно като цвят. Няма маранята, няма друго. Наистина, съвета ми, зимно време, когато има сняг, нощните снимки високо в планината стават. И оттам нататъка вече така положение общо за... Да. Тук мисля, че беха 3 кадъра. 3 кадъра и то сега... Дали не беха нагоре? Но не един кадър. Със сигурност не един кадър, защото
Си спомням, че при сглобяването, ето тук имаше някакво разминаване на едната с другата част и после си го направих. Значи, това се казва, снима се в ръчен режим. На всичките снимки се снима с абсолютно едни и същи настройки. Тия снимки. Тоест, еднаква скорост, еднакво ISO. Сега, като дойде въпроса за ISO-то, лично аз снимам на авто ISO. Наскоро, преди да направя тук, да подреда снимките, реших, че освен, нали, аз, което имам да кажа, редно е да прочета и другите какво мислят. И се натъкваха мисълта, че всички снимат на ръчно настроен баланс на бялото. Не, баланс, не авто ISO, искам да кажа баланс на бялото, обърках се. Снимам на авто баланс на бялото, докато като прочетох, всички снимат на специално си настройват некъде около 4500 келвина затопляне на баланса на бялото за нощни снимки. Аз винаги съм снимал автобаланс на бялото. Той каквото ми определи фотоапарата, може би доста добър и определя добре нещата. Но наистина аз снимам на авто, след това нещо до света, до обработа и така. Но настройките на всеки кадър са си еднакви. Защото един ще стане по-светъл, другия по-тъмен, не става. Трябва всичкото да е да. Краси, само един въпрос. Като ги застъпваш кадрите, използваш ли някакви точни градуси? Не. Къде да гледаш ти? Аз тук съм застанал на ръба на една пропаст и... Значи, тук снимката беше за мене също след адското изкачване на Мусалат, заледена беше тогава. И аз не бех с подходящите обувки. Общо взето не и там, дето си умрех от страх при качването. След това не знаех дали ще слезне или ще остана там, докато се стопи снега. Общо взето тръгнах, вече се престраших и започнах да снимам. И на тая на предишната снимка, то така изглежда. Е тук. Обаче реално ето това ръбче е в тъмното, то не се виждаше. Беше тъмно наистина. Къде и какво е? Аз направя настройките, штракна и клякам да се държа за земята да не падна. Мина 30 секунди, стана, мръдна малко и наистина мене ме беше така на снимката изглежда светло, но беше тъмно. И тук има една пропаст надолу към леденото езеро. Общо взето и не се знае козирката колко е и дали какво е и що е. Та нема време да гледам градуси. Не, човек в един момент се научава и горе-долу знае колко обхваща. И дори аз вече не гледам през окуляра, ами реално само си го... Примерно дистанционния штрак, без да гледам, ти горе-долу знаеш всеки следващ кадър колко ще застъпи, колко ще мръдне. Това нещо се усеща. Другото нещо, което аз гледах в началото, не знам дали отучих хората, които беха с мене, не съм ги. Застава, сложи фотоапарата и почва тука. Нивелири, не знам си какво, трето, пето, две минути го гледам насам, върти насам, натам. Викам, слънцето залезе ти докато си го нивелираш. Лекичко ще кривнеш после в фотошопа, ще си го прекадрираш евентуално, нали? Въпросът е ти основата да я направиш, после ще си го... Но аз лично ви казвам, опитвам се тия неща, които мене ми пречат, т.е. тия неща, които ме карат по-малко да снимам, аз за техни мисли не ги правя. Не знам. Аз, примерно, освен нощните снимки и снимките на водопади и море, аз от статив не снимам. И това е една друга тема, нали, за снимането от статив, но мисля, че и там съм отучил няколко човека, дето са били с мене, че статива е само тежест, която те връзва към едно место и така и така. Панорами... Да. Широк е. Има леко изкривление. Значи, някъде се вижда, евентуално последните звезди, някой път може да са чертички, не. Засенчване, смисъл винетиране? Не. Не съм срещал такова нещо. И не искам и да си помисля за това, защото ако видаш, трябва да чета какво е и защо е и как се маха. При положение, че снимката става, не се тормоза с излишните неща. Наистина хубаво, има хора, които могат да кажат всека настройка, всека формула, еди кое си, обаче от тая гледна точка пък
снимките малко куцат. За мен е... Аз това ви казвам, нали, общо взето, не ви го препоръчвам, но ходете на курсове, учете, но аз лично съм от самоук изцяло от всичко. И нещата, отиваш проба-грешка. Наистина, за да се стигне до този резултат, трябва страшно много да се ходи и да се снима. Не примерно два пъти в годината, ми буквално всеко свободно време, което има човек, да ходи и да снима. Аз също се чудих, казвам, този фотограф, гледай го, постоянно вади хубави кадри. Обаче той е наснимал 200 000 кадъра, за да извади примерно през годината 100 кадъра, нали? А ако вие направите 1000 кадъра, за мен е правилото на 1% е много добро. В смисъл, 1% от кадрите да става за показване. Правя 100 снимки, от тях едната, ако стане от 100 снимки една да покажа, аз съм предоволен. Но за да покаже, примерно, тук 40 снимки, значи аз съм направил 40 000. И идеята е, че това става само с много снимане, гледане, къде са ми грешките, какво е, що е, еди какво си, получава се, почваш да работиш така, не се получава, променяш нещо. Но да седите по форумите също за мен е нещо така. И винетирането, може би, наскоро ми зададоха няколко въпроси и малко се замислих. Може би аз, сега да направим реклама на Nikon, съм щастливия собственик в апарата, който съм си го купил отдавна. D800E и обектива. Аз си ги купих техниката не за нощни снимки. Но в един момент се оказа, че с тази техника мога да прави нощни снимки. И общо взето там брак почти няма. И когато обяснявам на хората, примерно, бе, това е така, и той ми казва, бе, не е баш така. Явно, защото техниката, която аз ползвам, наистина е перфектна и там няма винетиране, няма изкривяване. Обектива наистина е без изкривявания. Той е 14-24, тъй го използват и за сватби, и за хора, и за фотосесии, защото той си съхранява. Просто самия обектив си е страхотен, самия фотоапарат, макар че от преди 2 години си е страхотен и аз не ги виждам тия дефекти. Обаче има хора, които снимат с по-ефтина и по-така, по-некачествена, да кажа, с извинения, техника, където ги има тия проблеми. Обаче аз не съм се срещал с тях. И си твърда едно нещо, но явно не съм толкова прав. Не си спомням, вече ми излезе от главата. Имаше пак наскоро едно нещо и аз казвам, бе, така е, така е, така е, така. Обаче хората викат, не е така. Значи при моя фотоапарат всичко е добре. Явно проблема е в другия фотоапарат. Еми, не, въпросът е, това е друга тема, но щом снимката става, аз защо се тормоза сега, че е нещо така. Значи, казвам, с това нещо, което аз правя, няма ги проблемите при панорамите, няма ги проблемите при това, няма ги, това си е просто фотоапарата с обектива, който си е супер. В смисъл, за какво ставаше въпрос, само защото така ми беше интересно, за шума, нали, че първо може да се дигне, шума и за резкостта, и за безкрайност, и просто наистина в тия параметри, които са си снимките си стават. Така, супер. Общо взето, вече почва в един момент при мене, нали, викам край изложба и търса си места, където ще ходя. Обикновено това са някакви такива значими места, примерно фарове, скали, крепости, църкви, параклиси. И се почва година и нещо обикаляне. Обикаляне, но другия въпрос е, че не по всяко време може да идете на едно место и да, така, да направите снимката. В този случай вече почва да работят програмите, проучвания, пълнолуние, непълнолуние, еди какво си. И се следи, там мога да отида в този месец, там мога да отида там. Това примерно е... Това бутнаха ли го вече? Това е на Шабла... Моста, дето се реконструира и мисля, че вече го няма. Кой го е снимал? Снимал е този разрушения. Има ли още? Има още малко, добре. И така, общо взето, почва се ходенето насам, натам, по езера, по планини, търсене. Значи снимката е... Смешно беше тогава, не знам, с двама фотографа сме. И те за първи път ще правят нощна снимка, аз вече съм навътре в нещата. Отиваме на харамията и кога ще стане време за снимане?
скоро и аз решавам, ще правим нещо и викам, това е. Това ли е? Това е. А снимката е направена още по зрач, т.е. няма нищо звезди, няма нищо. На мен беше просто смешно, че след малко вече беше и това, нали? Но аз е на това нещо, като им казах, нали, айде, готови сме да си ходим и те такива гледат, абе, няма ли да стане нещо друго. Искам да кажа, че нали, нощната снимка не е само смисъла, че има звезди, че има луна, че има млечен път. Това си е една снимка, която примерно е заснета и при по-тъмно време. Нали, снимката въобще не ми харесва. Какво? Не, един кадър си, един кадър. Не съм впечатлен от снимката, просто казвам, нали, че човек нали, почва вече да търси нещата и като при пейзажа, евентуално някакъв преден план, гледам тук някаква извивка, нещо друго, композиране. Има си доста неща, нали, след момента, в който се научите да снимате така. И в един момент тук започва да вижда човека, че не е интересно да снимате само звезди и Млечен път, а когато има лека облачност, наблизо някакви градове, нещо да осветяват, вече снимките стават, как се казва, 3D, т.е. много по-динамични, много по-интересни. В един момент, наистина, аз престана да ми харесва звездното голо небе и вече много повече ме впечатляват, примерно, някакъв град, светлината, някакви движещи се облаци, нещо от сорта. Така, като... Нали, и тук е някаква импровизация, снимане на вода през нощта, светене с фенерче, малко така лошо. Така малко се взема въздух, че вече се такова. Наистина, ходене на много места. Това е заслон казана под... Това. Видел съм, примерно, някаква снимка на заслона, казвам, не, отивам там, сега ще правя нощна снимка. Еди, какво си отиваш? Идеята, какво исках да кажа още на моя кадър с палатката, обаче не го казах. Значи, човек, мене много ми харесва една мисъл, това е на един руски фотограф, Евгений Тимашов. Има две книги за пейзаж, които са повече философски, но в едно нещо, какво казва той? Значи, виждате една чужда снимка. Това място, примерно, вас ве притегля да отидете там. Обаче, вие виждате тая снимка с идеята да отидете там, нали? А не да повторите същия кадър. Тоест, веднага, щом я видите, изхвърляте снимката от главата, отивате там, все едно за първи път виждате това место и вие си търсите вашата позиция, вашата гледна точка и правите вашата снимка. А ако отидете там с идеята да повторите същата снимка, това вече не е вашата снимка, а вие просто копирате нечия друга снимка. От гледната точка аз също не съм първооткривател на тия места, но винаги, когато отида на едно място, аз си търся моята позиция, никога не искам да повторя нещо направено преди мене. Ходиш, обикаляш, гледаш, намираш, винаги може да се намери различна гледна точка. Дори в едни 10 квадратни метра може да се направят 10 различни снимки. Въпросът е не да повторите абсолютно същата снимка, която ви е накарала да отидете, а просто гледайки тая снимка, вие си избирате мястото, отивате там, забравяте за тая снимка и си търсите вашата си снимка. По този начин аз също гледах страшно много места, къде може да се правят всеки нощни снимки, нали? Ходиш диво, обикаляш насам, натам, ходиш, снимаш, ето това е в едно заслонче, спахме 4 човека вътре, а той е заслон, като легнеш, краката ти излизат извън вратата, едно такова като туалет на малко, студено. Но общо взето с идеята отиваме, правиме така, нощни снимки. Ето грубо панорамката как започва, нали? Те просто, това е една редица кадри, направени с широкоъгълен обектив, доста близо, е така са заснети, колко? 8 кадъра, при които се сгубява... Млечният път става като дъга. Вижда се някакви изкривявания, нещо друго. И интересното е, че винаги като започнете първия кадър, Млечният път, примерно в началото, е като стълб, обаче ето в един момент той пада някъде през средата. Това нещо програмите си го сгубяват много добре. Става си с фотошопа, пускате го, сгубява си с една
програмка, после си се донаправя. И така, както ви казах, тръгвам да търся всякакви такива забележителности, обаче да ги снимам през нощта. Това са корабите. И тук наистина имах 3-4 ходения и всичките беха едно голо небе, звезди, малко Млечен път. До момента, в който не се появи този облак, и тук идеята беше слънцето залязва, луната изгрява. Тук от един град, това е светлината, точно луната преди да се дигне и тя осветява оная част. Виждат се няколко звезди, но мене облака доста ме впечатли именно. Даже този кадър, ако не се лъжа, ето тук беше преди години, имаше някакъв конкурс, секунда е нещо на некои си. Спомняте ли си? На фотосинтезис имаше нещо. Секунда е малко един конкурс. Та и този кадър беше там. Идеята, облака, след този кадър аз вече почвам да търся нощни снимки и излизам само когато има облаци. Наснимал съм си Млечния път и наистина може да видите, че не е задължително в нощната снимка да преобладават звезди Млечен път. Един облак, добре оцветен, с интересни форми и осветен, може да доста повече да впечатли кадър. Съответно, малко след това, долу на Резово, значи това си оригиналния кадър, нали, с малка обработка, ако покажа RAW файловете, това зеленото, аз не знам откъде се появи. Това е на Резово. На Резово, на фотоапарата гледам зелен облак, ония червения облак е там от града, Млечния път. Въобще тук, нали, просто ме впечатлиха облаците, долу всичко е една гадост. Тук има едно много хубаво, симпатично место с едно нещо, дето се снима на Резово едни скали, но то в момента въобще не можа никак си да се отрази, но мене ме впечатли. Ето тук небето с облаците и така, наистина в един момент започвам лично аз да харесвам ето това нещо. Небе, облаци и така, това е на същото това място, дето е над вихрен Муратов връх. Тук сме наредили палатките на един уркшоп права за снимането. И общо взето имахме късмета тогава, нали, с това небе, с... Не знам, дали виждате вече разликата, че след доста време така. Има и един друг проблем, който срещнах. Това е на Созопол, една там Нептун, едно заведение, една скала, интересна, отивам. Но пък лошото е, че много от нещата, които примерно си избирате за снимки, в един момент виждам аз, че могат нощни снимки да се снимат и близо до града, и до морето. Обаче, когато има някакви забележителности, са осветени от някакви прожектори, става адски гадно. Ето ги пак, ето тия идеи с тая синаница, като ето тук горе-долу е показано. Ето един кадър на, да кажем там, минута и звездите вече са се размазали, няма ги. Обаче после, значи аз така правех. Правя, фотоапарата си седи, правя един светъл кадър, много за земята. После променям там настройките, един тъмен кадър за вече за горната част над земята, за небето и след това дигам още малко нагоре и още за да един вид като панорамка малко от Млечния път. След това тоя с тоя кадър, дори на ръка става много лесно събирането вече от тук. Най-трудното е върху тоя кадър да сложите тоя, поне при мене, защото тук тая граница, правят се някакви маски, маха се едното, изрезва се другото, наслагва се, дообработва се, доизпипва се, но това е идеята, за да сдогима небето и общо взето да е от тия двата кадъра се получава ето това нещо. И земята е осветена не с фенерче, ами с дългата експозиция. Общо взето да, ходенето насам натам наистина почва да се търсят всякакви забележителности. Тук пак имаше интересна история с параклиса на Борово. Отиваме там, зад него има един панел слънчев, който събира през деня светлината и през нощта един прожектор, ето тук свети. И по принцип се получава нещо интересно. Ето тук се получава като един ореол осветен от този прожектор. И ние се чудихме сега ще кабели ли ще режеме, какво ще стане, нали, за да направим нощната снимка. В един момент обаче той си изгъсна. Значи там ходят три пъти и мога да ви кажа, че около 1,5 през нощта гасне. Значи през деня свети, залязва, свети, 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 свети и после изгасне, така че има варианти с това и с това.
И двата вида снимки много ми харесват. В момента съм показал примера, вече като е изгаснало. Вътре в параклището сме сложили един челник, за да така да светне малко някаква светлинка. Наистина има доста така тънкости, където нещо може да се светне, нещо може да се направи, нещо да се заиграе, да се променя. Тук го имах проблема с много размазани кадри, именно от това, че беше паднало нещо върху обектива тая роса и накрая не бех обърнал внимание, но доста. Точно тия кадри, този път със светещото, също ми беха отидоха брак. Именно заради това, че не съм проверил това. Така. Ето тук другия случай, дето казвам, че човек, значи отиваме на там Калиакра, ще снимаме, дават го два дена. В смисъл облаци, няма грам небе не виждаме, нали, през деня. И аз с един приятел му казвам сега, слушай, значи звезди ще има, дошли сме тук, ще има, въпросът е не се знае кога. Почваме така, значи аз измислих, това е моя теория, мой патент, за събуждането на два фотографа през нощта за дебненето на звезди. Тоест, за да не ставаме, примерно, аз да ставам и двамата в 11, в 11.30, в 12, в 12.30, аз го навивам през един час, той след половин час пак през един. Тоест, неговия будилник звъни в 11, моя в 11.30, неговия в 12, нали, той да може да спи един час, а не на всеки половин час. След едно дебнене по едно време гледаме към 1.30-2 часа, небето си изчисти, оттам газ, отиваме, снимаме ги тия перки с това нещо, с тия с Млечния път. Така, получих една сериозна критика от един човек, който ми казва, абе, това не е посоката на Млечния път. Сега искам да кажа едно друго нещо. Значи, Млечния път в повечето случаи седи една права линия е така. И ако аз започна панорамата от тук на там, основата ще е от тая страна, ако започна от тук на там, основата ще бъде от другата страна. Тоест, не знам какво е, но при мене се получава, че ето това нещо го имам и от тук на там, и оттам на тук, зависи от къде фащаш и на къде продължаваш да правиш панорамата. Нали? Общо взето това е с перките и въпросът е, че не трябва човек да се отказва. Има облаци, това не значи, че ще се отвори. Може за половин час, но небето винаги се отваря. Човек, който иска да направи снимката, трябва да става, да се събужда, да проверява. Като види звездите отива, прави снимката. Тук друга, освен тая снимка, пък това е тая нова година на Мальовица, температури минус 25 градуса. Така, проблем номер едно. Техниката кондензът. Значи, когато от топло се изнесе на студено и след това студено, като се вкара на топло, край. Спират снимките. Как се решава това въпрос? Единият вариант, изкарвате си фотоапарата отвънка и цяла нощ не го прибирате. Едно момиче там имаше, щеше да се разреве, защото беше вкарала фотоапарата вътре, всичкото стъклото, веднага един слой лед. Просто идеята е да не се пипа един ден, докато всичко изсъхне и стине, там може и по-малко време, и после всичко си работи, нали, няма нищо фатално. Въпросът е, че в това състояние фотоапарата не трябва да се включва да работи, когато е станал конденс, когато е замръзнало, всичко се е вледенило, оставя си се да се така. Аз лично какво правех? Взимам си, примерно снимам навънка, беше гадно, много гадно времето, защото беше едно пълнолуние, сняг, общо взето от заведението светише всичко. Много трудно съм намерил точно това нещо да получа като снимка, но излизах, няма да седа на минус 25 градуса на нова година цяла нощ отвънка, нали? Трябва да се влиза вътре, па тая техника да си оставиш, не знам. Значи, бех прочел некъде наистина, че ако стане плавен преход от студено към топло, няма никакъв проблем. Тоест, фотоапарата, снимам, преди да се влезна вътре в хижата, свалям си пухиното яке, завивам го, свалям си полара, завивам го, отивам в хижата, леглото, както отгоре два юргана, и той, фотоапарата, не може да изтине за секунда. Значи, когато много бързо има преход от една температура към друга, тогава става този конденс. А ако всичко става бавно, плавно, с часове, няма никакъв проблем. Аз така си снимах цяла нощ, си излизах навънка и си го снимах и нямаше проблем. Просто искам да ви кажа, нали, от какво може да си изпатите, ако вкарате от студено на топло и как да го предпазите. Тоест, когато го
умотаете в нещо и, и той много бавно ще промени температурата. Не си изкарвам и органите и така. Не, не. И оттам друга радост. Съвсем случайно, примерно, почват в един момент в кадрите да влизат и падащи звезди. Общо взето, тук снимката не ме е нищо впечатлило, но именно това ми беше първата падаща звезда. Не знам, хора ходят, падащ дъжд, метеорен, еди какво си, снимки, нали? Лично аз, поне на този момент, още не съм се толкова одушевил. Има си разни техники за фащането на, на тия звезди. Но в доста случаи това нещо става и случайно и човек наистина се радва, особено като я види и после види и на снимката, защото в много от случаите има значение тази звезда кога е паднала. Дали е в началото, дали по средата, дали накрая. Не винаги се хващат, но наистина с падащите звезди е голям късмет и човек много се радва като вкара една падаща звезда. Особено вече като почне и втора, и трета, и четвърта, и повече падащи звезди. Преди две седмици се прибирам, не знам откъде, от Пловдив за Благоевград. И изкачвам Юндола. Вече е светло. Светло е, да кажем, слънцето изгряло. Значи аз видях нещо, дето не знам никъде по новините не го видяха. Не е сън, обаче е някакъв метеор, огромен път, знае, така изгоре пред мене. Точно вече се изкачих на Юндола. И едни такива неща наистина са доста странни, нали, падащи звезди, а то беше, щом през дъна го видях как изгоре, то не е паднало, но всеки такива неща, които се случат на човека високо в планината или натам, те са му някакси запомнящи се. А именно като видиш падаща звезда и като я хванеш в кадъра, наистина си има някакъв чар и за тебе, и за снимката. Така. Значи това е, както казвам, примерно Млечния път, заснет август месец, предполагам. Е така и той седи прав като стълб. Но ако идете от друга гледна точка, може така да го завъртите, че да стане като дъга, може и на тука, може и на там, зависи от къде на къде ще започнете да го снимате. Нали, това е въпросът, когато Млечния път минава точно над вас. Вече ако е малко в едната страна, натам ще се завърти, в другата, на друга. Но от тук нататък, да, това, че широкоъгълен обектива не трябва да ви спира да панорамите не са задължителни, но има случаи, когато, примерно, това, ако не беше панорама, щеше да е снимката до тук. Аз искам да хвана и тая планина, и тия връхчета, и другото, и общо взето си се прави панорама. Като сега другото нещо, по-нататък имам снимки, нали, специално с тия падащи звезди. Общо взето, да, различни времена, тоя фар наистина си е винаги актуален, когато, тук не знам тази снимка, защо съм я дал. Да, свети не свети. А искам да кажа, че в един момент се почва преследването на всякакви забележителности. Търсиш крепости, това нещо е Букелон. Букелон какво? Не, това е една от малкото крепости и там в селото си говорихме с кмета, вика тук, просто никой не е останал, никой нищо. Това е на границата с Турция, отзад даже на 10 км Одрин, некъде на 12 или се вижда. Това е неосветена крепост и наистина с минуса, че 30 км се кара с едно Париж Дакар по едни дупки. Местото... Там беха ни казали, че евентуално гранична полиция може да дойде, но слава богу, никой не дойде, защото това е на границата. Палатката си опанахме, не помна вече от коя страна. Тогава още не беше пика, да, немаше. Но наистина место така впечатляващо, една от малкото крепости, такива български, дето са горе-долу запазени, неосветени и наистина с минуса, че отстрани има много градове и светът, но предполагам, че тук с едни облаци, с нещо друго може да стане интересен кадър. Въпросът е, че далече и трудно се стига и как дойде. Нали? Това пък беше другото нещо на Перущица църквата, също в момента вече е реставрирана, реномирана, осветена, ужасна, едни дървени колони, глупости. Може би е плюс, че ги правят тия неща така, но пък за нощната снимка е минус, нали? Че в момента вече трудно ще тя цялата света прожектори.
и пак трябва да се дебне момент. Побити камъни, Варна. Това искам да кажа, че в снимките в един момент вече за мен Звездите и Млечния път отиват на много заден план. Аз си търся някакво място, където да го снимам през нощта. Това беше с тия пак на Бузлуджа, с тия звездите, дето падаха, какви беха там, персидите. И мене наистина много повече ми харесва един облак, отколкото това небе. И в следващата снимка, тук бехме с един приятел и го гледам той, ама викам, абе, какво стана, аз нали, не знам абсолютно всичко, двамата снимахме заедно на неговата снимка, на всекъде звезди нападали, всикви такива неща, викам, при мене зорлям една и даже се чудех дали да я махне или нещо, защото то срамота, пресиди да снимаш само една да хванеш. И той ми каза нещо много интересно, което аз после го видях, че те си ги има на снимките, обаче когато се събира панорамата, при самото сглобяване панорамата маха звездите, персидите. И той вика, аз после си ги сложих една по една и всичките звезди, те са си там. На единичните кадри има много звезди, обаче когато се направи една панорама, тя ги събира панорамите без тия падащи звезди. Да, и викам, следващия път ще, в смисъл следващата обработка ще си я направя и аз с това. Но тук е една лудница, не знам, много хора го мразят това нещо заради комунизма или това, обаче какъв купон е. Ние тогава като бехме, значи, качвахме се горе. Горе имаше 15 човека, пият си бирички, пушат си там всекакви глупости, не знам си какво, компанийки вътре. В момента даже ние като снимахме, беха дошли от Red Bull и правиха реклама на една раница и тук им падна отгоре той, това бъдете летеше с... Дрона им падна отгоре. Беха дошли с някакъв много известен фотограф от цел свят. Идват хора, нали, беха, наприха реклама на някакъв нов модел раници. Red Bull фотограф на някаква марка раници. Тук някакъв скачеше, рап певец се преметаше. Тук налегали 15 човека на едни легла. Там се греят, тук някъде нещо друго. Общо, взето купона е голям. Ние докато бехме там за нощта, цела нощ горе, сигурно едно 50 коли дойдоха и стръгнаха, И наистина има неща... Това са перките вече, има едни перки, дето се въртат. Те са, но това, защото е голяма панорама и така. И не знам, на мен лично ми харесва това място. Общо взето, вече да, към края забрих да чета какво трябваше да казвам. Така, какво трябва да носим, челник, храних. Така, да, падащи звезди 17-18 забележителности. Да, и така, забележителности, нали, наистина, Млечен път, отражения хубаво да се хващат. Във водата това си естествено малко, защото тя се мърда и така тия звездички по-така. И последно мисля, че да, последна точка 19. В последно време, нали, гледах и доста вече други това го правят. Когато се вкара един човек в кадъра, наистина става и вече така друго измерение, т.е. вече и човека като влезне. Наистина, не знам, пак вече композицията се допълва и с човек. Тук сложихме един фенер вътре да свети, да осветява този кръст. Безоблачна нощ некъде в далечината, но пък това се запълва от звездата, от тоя лъч, нещо друго. И така, т.е. Може да се експериментира, макар че трябва да си намерите човек, който ще ви слуша и ще ви позира доста време. Трудно се намират такива, нали, специално за снимката да застане. И така, нали, това е нагласено, а пък има, ето и следващата снимка, пък едно съвсем случайно направено такова нещо. Човека си снима там, срещу луната, много бърза такава експозиция, защото луната срещу мен не свети, да не се заслепи, това си е силуетно. Общо взето, така, нали, един човек в кадъра добавя по нещо. Значи това беха, общо взето, за 2 години, част от снимките, които съм направил, като ви казвам къде, какво ми е дало, нали, да науча. Общо взето, в повечето време човек от грешките си се учи, но за да се научи, той трябва да ги прави тия грешки и да така. И сега, наистина, времето за обработка, няма как.
минутка за реклама, аз си правя уркшопове, семинари за обработки на всички такива неща. Но това са си целодневни, от сутрин до вечер аз само обработвам и обучавам как се обработват кадрите. А тук, така набързо, всичко е много просто. По принцип. Всичко е много просто и е казано ето тук. После обработката може да коригира несъвършенството на някои снимки. Като цяло обработката на снимки с звезди и нощно небе се свежда до следните неща. Осветяване на снимката, изтегляне, т.е. на сенките, shadows, highlights. Това в камера RAW става всичко. Добавяне на контраст някъде, обработката на млечния път. Тук вече аз имам моя си измислена обработка, която показвам, нали, как става. Имат 3-4 начина. От тия снимки, дето са направени на морето, където почти не се вижда как се изважда млечния път. Доколкото знам, са ми казвали, че в интернет има страшно много в YouTube всекакви обработки, но аз нямам време да ги гледам. Знам и за някакви нови техники, които също нямам време да ги уча там, за снимане в клинове, в това, в това, с такъв шум. Аз работя така, както аз съм си го измислил и както съм си го научил. Коригиране баланса на бялото, както ви казах, някакви в началото така работят, после или в камера RAW. Увеличаване на разкос, премяхване на шума. Елементарно, нали? Това е обработка. И мисля, че тук имах един кадър, който само така за секунди да ви покажа, че значи това, което виждаме, нали, на фотоапарата, примерно, това е този кадър, който наистина, дето беше първия мой заснет кадър. Ето това нещо изглежда суровия файл на фотоапарата. Явно дисплея светеше по друг начин, ми изглеждаше доста по-така симпатично, нали? Но тук, ако наистина вземем само с Shadows-а, опа, така като дръпнем Shadows, еди кое си, еди как си, общо взето излезна ли снимката? Нали, виждате от суровия файл, още малко ще дръпна от тук, от там сенките. Небето си е почти синьо, всичкото виждате, това е суровия файл. Нали, наистина човек може да се заиграе вече тук нещо повече, но като се дръпнат с някакви градиенти, ето вие снимката си е вече така, е само малко синьо за контраст и тук има някакъв блик, ще се махне. И вече аз, примерно, какво съм си играл, тук малко дочен бърн съм осветил леко снега да светне, небето си останало същото, лекичко синичко. И това искам да ви кажа, че наистина всека снимка може да се пипне. Но въпросът е, че аз първия фотоапарат си го купих, защото снимаше в RAW и идеята ми беше да обработвам. И оттам нататък аз JPEG никога не съм снимал, винаги снимам само в RAW и това е един сериозен проблем, който се компенсира, нали, с това сериозен проблем, защото 36 мегапикселова камера, да обработвате 16-битен TIFF панорами от няколко кадъра, това значи трябва да сменяте компютри, всекакви неща, глупости, което наистина хард дискове, места, но аз си пазя всички снимки, всичко в RAW, отделно в TIFF. Еди какво си, много голям склад, но наистина снима се само в RAW и оттам нататък се вадат нещата. Но съответно и също года е нормална камера. Фотоапарат произведен последните 2-3 години и хубав обектив. Снимки стават такива и с кроп тела, да ви казвам, D7200 ще направи, само с един хубав светло-силен обектив. И общо взето, оттам нататък желанието. И влезнах с 10-8 минути, превиших времето. И въпроси не се задавах, иначе не се хвали. Добре, мерси на всички. Това е.